защото сега без искам да изключваме такова. Ама покажи се, само си губим времето с теб, мае. Вече искаме да излизаме от долната ти тъпа игра, мае. Пусни. Сега такова. Кой сега се тъпегам? Хора, не се гледа. Не се гледа, откуда искаш да на мене. Дай да се снима. Гледа се, бе. Ето. Пак много, ма пак ли много? Само ми писна от твоя, но кажи. И аз съм се покажи долния зарем и дом. Долно ти лице, ма. Този вид сме... Не се знае. Знае се, Няма не да се... излезе. Знае ли се, не се ли знае? Хора, колко път се... Много. Ай, кажи нещо ти. Чакай да мине малко, не дай много бързо да кажи. Аре, Креди, покажи се вече, писваме от тебе последен път. Ако не се покажеш, ще се махнем от твоята игра. Давай бързо. Зеления битмон. Много. Чакай. Много е. Не беше страшно. Чао. Малко се оплаших.